Здравейте! Днес ще говоря за спецификата на руската хибридна война против България. Съвсем наскоро едно издание публикува статия под заглавието «Русия печели милиарди от Борисов и има поне 17 причини да не води хибридна война». Според тази статия излиза, че Русия не води хибридна война против България, просто защото няма нужда да води, поради простата причина, че Борисов изпълнява всичко, каквото си иска от него, от страна на Путин. И се споменават участието на България в Турски поток, това, че плащаме тръбите за Турски поток, че го строи руска фирма, че ще строим Белене с руски реактори, че разрешаваме въздушното ни пространство да преминава от Русия за Сърбия ракетите Панцир и така нататък и така нататък. Всъщност, когато говорим за хибридна война, това не значи, че войната се води само с милитарни средства. Спецификата на хибридната война е в това, че тя се води на първо място и най-вече с пропагандно, идеологически и психологически средства. Така че факта, че не ни е нападнала Русия с танкове и ракети, не означава, че тя не води хибридна война против България. Всъщност в това твърдение има една истина. Действително, разликата между това, което прави Русия в България и това, което България е в интерес на България, е много съществена, но България не трябва да се отъждествява с едно или друго правителство. Всъщност, тези фактори, които се споменават като доказателство за това, че Русия не води хибридна война, според мен са точно обратното. Те доказват, че Русия води успешна хибридна война, тъй като българското правителство е принудено да изпълнява всичко, каквото се предлага от руска страна. Главна цел всъщност на хибридната война не е да се спечели, така да се каже, страната, като се окупира, а да се изгради едно постоянно състояние на несигурност, една дестабилизация с цел да се управлява. От тази гледна точка, спецификата на хибридната война на Русия е да се всели в противника деморализация и хаос и да се парализират неговите институции с цел да се пречупи неговата съпротива и България окончателно да стане една, както я наричаме в теорията, пленена държава. Пленена от руския стратегически интерес в Европа и целия свят. Основната стратегическа цел на руската хибридна война против България от тази гледна точка е подриване, според мен, на европейските ценности на българския народ, всяване на съмнение, дезориентация и блокиране дейността на демократичните институции. Това е една информационна и по-точно дезинформационна война, която се води с всички средства, особено след окупацията на полуостров Крим и Донбас от Руската федерация. Там се води наистина вече и милитарна хибридна война срещу Украина. Докато срещу нас има една хибридна агресия, която се изразява и с включително кибернетични атаки. Да си спомним тези атаки срещу нашите основни държавни институции по време на референдума, по време на изборите, когато се целеше да се докаже безперспективността на демокрацията като средство за и на изборите като средство за решаване на проблемите в нашата страна. На следващо място, разбира се, хибридната война има и за цел да корумпира българския политически елит и има достатъчно доказателства, които показват тази форма на корумпираност на българските политически елити, която не е просто свързана всеки случай и само с пари, с парична корупция, а тук става дума най-често за политическа корупция, като се използват слабостите в българският менталитет, а те са две основни, които са много фатални. Това е комунистическият менталитет на голяма част от българския народ и зловредното влияние на русофилството,
което Димитър Благоев определя като грубо политическо суеверие, което води до национално предателство и погром. Историята многократно е потвърдила правотата на този лидер на българските социалисти. И ще завърша с това, че основните цели на и тези на руската пропаганда се осъществяват, за съжаление, от България. Тоест, българи на руска служба или дори напълно доброволно осъществяват пропагандата, дезинформационна, хибридна война на Руската федерация против нашата страна. За тази цел мога да кажа със сигурност, че има създадени над 120 хибридни сайта, които осъществяват антидемократична, антиевропейска и антибългарска пропаганда. Благодаря за вниманието.